За Румен специално. От Краси Дания. За най-готините сватове. За най-готините младоженци, за цялата фамилия. От Боби Албена. Още 50 точки за оркестъра. От Дейвид и Анита. За най-готините младоженци, за най-готините сватове. За сватбарите. За Бате Румен. За неговата съпруга. И за цялата фамилия. И така. От Ангел, Генето и Анелия много специално. За Румен, за сватовете и за фамилия Иванови специално. От Иво и Албена, още 100 точки за оркестъра. Музикалните поздрави звучат за най-готините младоженци. Още 50 точки за фамилия Иванови. Още 50 точки от Стоян и Мая. За Румен, за неговото семейство. За сватбарите, за най-готините младоженци, за цялата фамилия. Яша Буре. Чака. Яша. Чен. От мамата. Още 50 точки за Георги Бурито. Музикалните поздрави звучат за най-готините сватове. Още 50 точки. От Спас и Вероника. Ещаре праленге шампионенге. За генерала. Специално. И така. От Краси и Пепа много специално. От Казо и Пепа много специално. За Бата и Румен, за сватовете. И за кумовете специално. Още 50 точки. От брат Иван Голямия. За брат си Румен. За неговата сахичка специално. За най-готините младоженци. За най-готините сватбари. За фамилия Иванови. И така. Внимание от господин Сашо Кръстев. Много специално. За Бате Румен и за неговата съпруга, за сватовете, за кумовете. Айде, моренце! От Гени Фикса. За най-готините сватове. И Яша. От Бате Румен. За сватовете много специално. И за всички гости, които са ги уложили до момента. И за фамилия Иванови. И за своите братя. Оригинално Яша Бурито. И така, от Валя, много специален поздрав за Бате Румен и за неговото семейство. Оригинално Яша Буренце.
Още сладочки за Борито! За водача на хората, за Влади Румен, за неговата съпруга, за фамилия Иванови специално, за най-мощите. Още 50 точки от валката. От валката Елбена специално е Руменеске, Леске Батковске, на най-теби Ангел Сарлесте, само е Руменеске.